Sorry. Ударен! Хамър до червене, спрете огъня, буксата е наша. На пътя съм аз, червен.
Момче, идвате ли, какво стана? Двама човека сме тук. Какво стана с останалите? Сутър на 4 брек, къде е това? Направо го напълних. Хоп, какво направи, бе? Айде, почвам, давай. Айде. Снайпер. В горната сграда на първия етаж. Ударен! Ударен!